Здравейте! В предишния епизод щях да ви показвам зомбитата. Ето сега ще ви ги покажа. Чудовище или там, както ще ги наречете. Така. Тук това е кръвта. Тук са силите, нали? Мощта, така да се каже. Вижте една магия, гледайте. Чакайте само. Да, това е телепорт. Ето това е много странна магия, гледайте. Замразя всичко. И това също, гледайте. Оп. И го убивам. А най-странната ето тази, гледайте сега. Това бяха магиите. Това са едни от най-лесните зомбита. Ето това са кучетата, нали? Те всъщност са лесни за мен, ама за вас може да не са. Това е един от елените тук. Ето. Аз лесно ги бия. Ето това ви е кръвта. Това ви е магията, нали? Ако сте магиосник. А това е това е бога. Това е бога. На елените. Чакаме да ми се зареди само силата. Това да ми си взема кръв и пари. Аха, пипнахте. Не стана как трябва, майта. Стига да носа. Нищо подобно. Пак ще ги бия.